правителството и социалните партньори обсъдиха проекта за допълнение на наредбата за работното време, почивките и отпуските. Каква е позицията, до която се стигна, ще коментираме с Жасмина Сара Иванова от Българската стопанска камара. Здравейте, чуваме ли се? Здравейте! Нека това да е първият ми въпрос. До каква позиция се стигна на тази среща и кой подкрепи проекта, кой пък се обяви против него? В рамките на заседанието на Националния съвет за тристранно сътрудничество не се постигна единодушие относно подкрепа на проекта за промяна в наредбата за работното време, почивките и отпуските, като работодателските организации, част от които е и Българската стопанска камара, изразиха своята неподкрепа и своите аргументи защо в този вид не може да бъде приета тази промяна в наредбата. Защо не може да бъде приета в този вид? Каква е позицията на работодателите? На първо място от Българската стопанска камара принципно подкрепяме общата необходимост от прецизиране на законовата регламентация на начина за изчисляване на броя дни платен годишен отпуск, на които има право работникът или служителя при прекратяване на трудовото си правоотношение. След това ще обърна внимание на един много важен момент и това е, че отново се прави опит за преодоляване на празнота или неточност, която е заложена в действащото законодателство, като се правят предложения за промени в подзаконовите нормативни актове, а не в кодекса на труда, където всъщност трябва да бъде обсъдено дали не се намира точното систематично място на този текст. Кои са според вас, т.е. и вчера се изясниха, кои са основните спорове, които възникват от тази наредба за работното време? На първо място трябва да припомним, че както Българската стопанска камара, така и другите работодателски организации вече са декларирали нееднократно позицията си за необходимостта от елиминиране на възможността за тъй нареченото натрупване на отпуск върху отпуск. Включително за време, през което се ползва майчинство, отглеждане на малко дете, творчески отпуск и другите видове отпуски. Всичко това се отразява твърде негативно върху текущото финансово състояние на предприятията, особено когато имаме случаи на прекратяване на трудови правоотношения с по-голям брой наети лица. Тоест, на един работник или служител му се е натрупал един допълнителен отпуск, платен годишен отпуск, докато е ползвал друг вид отпуск, за който се приема за трудов стаж. Така, в тези случаи, когато трябва да се прекрати трудовото правоотношение, трудовия договор с съответния работник или служителя, работодателя е поставен пред една доста неприятна ситуация, в която трябва да изплати значителни обезщетения за този неизползван натрупан платен годишен отпуск. И това, разбира се отразява крайно негативно и върху финансовото му състояние, и върху други, има и други фактори, които също са неблагоприятни. Какви поправки трябва да бъдат нанесени в този представен проект, така че да се гарантират правата на работниците и на служителите, а също пък да се гарантира и реализирането на задълженията на работодателите? На първо място пак ще кажем това нещо, че е нужно да има едно прецизиране и да се намери точното систематично място. Защото практиката показва, че много пъти, когато уредбата се залага в подзаконови нормативни актове, а не в кодекса или в законите, това води до множество спорове, а също така и практиката на Върховния административен съд при обжалване на подобни актове показва, че това не е най-стабилното уреждане на въпросите. Също така е важно, когато говорим за тези промени, те да бъдат разглеждани и оценявани и във връзка с практиката на Съда на Европейския съюз.
Има едно решение от по-миналата година вече, което прави разграничение между отпуските по болест и родителския отпуск. И тогава съдът е стигнал до извода, че периода на родителския отпуск, ползван от съответния работник през референтния период, не може да се приравни на период на действително полагане на труд за целите на определянето на правото му на платен годишен отпуск. Отново възниква друг въпрос, който сме дискутирали нееднократно и в рамките на НСТС, и в рамките на други формати, че трябва да се види какъв е смисъла на отпуска, на платения годишен отпуск. Неговия смисъл е да се възстанови психически и физически съответния работник или служител от положения труд, който е в рамките на трудовото правоотношение. От тук трябва да се започне и когато се прецизира точно този смисъл на отпуска, вече да се правят и останалите промени. Беше ли засегнат и въпроса за начина, по който пандемията променя работното време, средата, почивките, отпуските? Дори този въпрос конкретно да не бъде засяган в едно обсъждане, той така или иначе съществува. Разбира се, ще има и има вече промени, които налагат отново да премислим изцяло трудовото законодателство, което между другото не е въпрос, който е възникнал сега при пандемията. Това е въпрос, който стои от много години и който е свързан и с поставени от Българската стопанска камара и от другите работодателски организации предложения за цялостен преглед на Кодекса на труда и неговото съобразяване с съвременността, с новите икономически условия, а вече, разбира се, и с новата ситуация, породена от пандемията и от коронавируса. Разбира се, вече с въвеждането и на новите форми на труд, с много повече гъвкавост, която се изисква и от двете страни по трудовото правоотношение, това неминуемо ще бъде свързано и с промени в работното време и оттам в частност и отпуските, почивките и други свързани въпроси. Тоест, законовите промени са необходими? Така или иначе са необходими. Отново заявяваме, че не трябва нещата да бъдат решавани на парче, в частност да бъде разглеждан един проблем само когато външните обстоятелства наложат той да бъде преразгледан в много кратки срокове. Необходимо е да се направи един много задълбочен анализ на цялостното ни трудово законодателство, което е остаряло от 1986 година, като от своя страна то пък преповтаря неща, които са въведени в трудовите законодателства на Съветския съюз и оттам в българското законодателство още от началото на 20 век. И не може да се продължи с тази законова рамка в този вид. Много ви благодаря за включването и за коментара по темата. Жасмина Сараиванова.